Вечер, господин Симеонов, тъй като в предишния репортаж ставаше въпрос за усвояване на европейски средства, от ваша гледна точка успя ли правителството задоволително да постигне амбициите си за увеличаване на процента, който усвояваме от фондовете от Брюксел? Като цифри в проценти, да, но като насрещен план, ако трябва да кажем не, защото би следвало за една година да усвоим 20% поне от средства, които са предназначени за България, а по наша информация това няма да се случи до края на годината. И ако трябва наистина да и се изпреварват събитията, защото имаме да наваксаме предишни 2-3 години пропуснати, ще трябва доста повече от 20% на година да усвояваме. Като споменахме правителството, като че ли вашата работодателска организация преминава през едни сложни отношения, има опит да бъдете извадени от тристранната комисия, заради това, че изпълнявате някои функции вменени на държавата. Ще реагирате ли по някакъв начин на това решение? Трудно ми е да намеря кой е инициатора на това, защото не се открие инициатор на този текст, който се предлага. Тъй, че нашата задача беше да информираме надлежно членовете на парламента, за да не се допусне законодателство, което няма нищо общо нито с европейските, нито с международните стандарти. Дали сме им всичко, което е необходимо от Международната организация на работодателите, в която ние членуваме и която ние признава, така че смятам, че норми, които не съответстват на стандартите международните, не би трябвало да се приемат от България. Предстои в четвъртък да връчите вашите годишни награди. Преди време в това студио за първи път ви оповестихте, че ще наградите едно българско задгранично търговско представителство. Би било интересно да чуем кой е първият печеливш. Тази година за първи път, наистина, и като всяко нещо, което се прави за първи път, е сложно, но служба по търговско-икономическите въпроси награждаваме съвместно с Министерството на икономиката и енергетиката. И първия печеливш в първото издание на тази награда ще бъде търговско-икономическата ни служба в Австрия. Доста тежки са икономическите времена в България. Като гледате списъка на тези фирми, които ще получат тази година вашите награди, те в по-добра кондиция ли са спрямо миналата година и изобщо как се развиват? Противоречиви са сигналите, които излизат от счетоводните отчети. Има фирми, които работят добре и които с 100 и повече процента са увеличили своите печалби. Те естествено ще бъдат наградени. Но, за съжаление, констатираме и доста фирми, които имат рязък спад в продажбите. Някои даже констатирахме, че са влошили показатели си именно през тази година, което никак не е за подценяване и трябва час по-скоро нови мерки да се набележат и да се съдейства за това фирмите да укрепват, а не да отслабват и да стават по-малко конкурентоспособни. А какъв основният проблем, който изтъкват закъсалите фирми, които са участвали в тази класация? Ние не правим само от тях, а доста по-широко изследване. Основните проблеми остават административните пречки, които се поставят пред фирмите, корупцията и недостатъчния достъп до кредити, до финанси. Това са трите основни проблема, срещу които трябва да намерим мерки. Тъй като утре предстои един мащабен социален протест в България, страната ни като че ли така се залива от все по-големи и все по-големи вълни от социално недоволство. Може ли правителството да изпусне юздите? Това ми е трудно. Българска търговско-промишлена палата не е политическа организация. Всеки, който предприема определени действия, се носи съответните отговорности. Нашата роля е позитивна, затова правим и класацията, за да покажем, че в криза, в тежки икономически затруднения за всички фирми без изключение. Има фирми, които благодарение на намаляването на разходите, благодарение на добра квалификация на работниците, на добро търсене на нови пазари и контрагенти, реализират в пъти печалби по-добри от предишната година. Благодаря ви, че бяхте наш гост тази вечер. Цветан Симеонов преди връчването на годишните награди на Българската търговско-промишлена палата.